Испанският театрален и киноактьор Алберто Сан Хуан представи у нас филма си Сентиментално. Каква история разказва филма, ще разберем сега от самия него. Казваме добро утро на Алберто Сан Хуан и Светослава Славчева, която ще ни помага с превода в ефир. Добро утро! Здравейте! Здравей, България! Здравей, България! Звучи перфектно. Перфектно, да? За първ път в България. Да. Разкажете ни малко повече за историята и за премиера. De la история и de la estreno de anoche. Sí. Bueno, es mi primera vez en Bulgaria. Това е първият път в България. И va a ser muy breve. И за съжаление ще бъде много кратък. Ще бъде много кратко моето посещение. Pero esta visita tan breve me va a servir para volver. Но определено тя ще ми помогна за това да ме убеди да се върна. La película Sentimental. Филмът Сентиментално. Se basa en una obra de teatro. Е базиран на театрална постановка. Que fue muy exitosa en España. Която пожена голям успех в Испания. Y es una comedia sobre las relaciones de pareja, una comedia de fondo amargo, digamos. И става въпрос за комедия, да кажем, но така с горчив привкус, в която става въпрос за връзките, за сентименталните връзки. Две награди за второстепенна роля. Dos premios de actor de reparto. Sí. Да. Какво дава тази второстепенна роля? Понякога тя е по-важна от главната. Este papel de reparto, porque a veces es más importante que el papel protagonista. Bueno, yo creo que lo importante es que... Аз мисля, че важното е... O sea, un papel puede ser bueno siendo... Muy, lo que importante, más que la duración, la extensión del papel, si es largo o corto, es que sea bueno. Важното в една роля, независимо от това тя какво присъствие има, дали много дълго или много кратко във филма, е тя да е добра. Предизвикателство ли беше за вас? Аз идвам на рето, първо стет, ести папел? Sí, pero un reto, digamos, sencillo. Да, но не много, така, но не много трудно предизвикателство, то лесно. Sí, por un muy buen equipo de compañeros y el director, todo gente fácil y alegre. Защото зад мен бяха един чудесен екип, колегите ми актьори, също режисьора, така че беше много лесно. У нас ще представите и представлението Амар. En nuestro país también va a presentar una pieza de teatro. Sí. Да. Sí, gracias al Instituto Cervantes. Това е благодарение на Институт Cervantes. Que en colaboración con el festival, който съвместно с кинофестивала ha organizado un recital de poesía y música que hacemos un guitarrista y yo. Организира един рецитал, можем да го наречем, за поезия и музика, който правим съвместно с един китарист. Какво представлява тази постановка? Qué es Каква е историята? Este recital. Sí, ¿Qué cuenta? ¿Cuál es la historia que cuenta? El guitarrista y yo llevamos 10 años trabajando juntos. Този китарист и аз работим вече от 10 години заедно. Y hemos hecho recitales muy muy distintos. И сме правили най-различни рецитали. Y lo que hacemos hoy es una selección de fragmentos de los distintos recitales. И това, което ще направим тази вечер, е една селекция, един подбор от фрагменти от различните ни рецитали заедно. Y el título es Amar. И заглавието е Amar, или Обичам. Обичаме ли се? Nos amamos, nos queremos. Вече имаме статус в социалните мрежи. Обвързан, необвързан и сложно е. Casado, no casado, no, y es complicado, una relación complicada. Bueno, yo creo que necesitamos amarnos, no solamente en un sentido romántico de мисля, pareja. Че имаме нужда да се обичаме не само в този романтичния смисъл, в двойките, любовта в двойките. Sino en el sentido de... De cuidarnos unos a otros sin dejar a nadie fuera. Имаме нужда от това да се грижим един за друг, без да оставим никой настрани, без да отхвърлим никого. Казахме вече, че сте за първи път в България. Много кратко, от вчера сте тук, но какво ви направи впечатление до сега? De momento,
La facilidad para relacionarme con... За момента ми прави впечатление колко е лесно да общуването тук, да общувам с хората. Sí, un carácter muy amable y simpático. Хората тук са много, много симпатични, много мили. Харесвате българите, значи. Así que le gustan los búlgaros. Да. Рано сутрин какво да кажем, нали, когато сме на гости. Едно последно пора да си отракоса пора на маняна, но там темпрано. Испано-говорящото кино, сериали в последните години превзеха света. Серия стамбиен ам инвадидо ел мундо. На какво се дължи според? А ке се дебе есто? Bueno, no tanto como las series americanas. Не толкова, все пак, колкото американските сериали. No lo sé, supongo que si las series españolas se exportan fuera, será que gustan. Ами не знам, предполагам, че щом като испанските сериали се изнасят навън в други държави, значи на хората им харесват. Кое е това зрънце от Испания, което се опитва да посее? Кесте гранито de España que usted intenta plantar cuando sale fuera de su país. Bueno, más que un granito de España, un granito de humanidad. Не толкова зрънце, испанско зрънце, зрънце от Испания, по-скоро зрънце човечност. Me gusta mucho viajar. Аз много обичам да пътувам. Y conocer lugares diferentes a donde vivo. И да опознавам различни места, различни от това, в което живея. Pero en el fondo somos muy... Vamos, no encuentro diferencia... En lo que se refiere a las personas entre Bulgaria y España. Para mí estar aquí es igual que estar en España, solo que con otro idioma. Но всъщност в конкретния случай аз се намирам кой знае каква разлика между хората в България и в Испания. Все едно, че съм си вкъщи, само че езикът е различен. Много благодарим за този разговор. Желаем успех на филма Сантименто и на представлението Амар. Благодарим ви много, че бяхте наш гост. И да опита баница. Това е нещо като нашата паеле. И отново да се върнете в България. И ке вуелва в България. Мерси. Алберто Сан Хуан за филма си Сантиментално, който можем вече да гледаме.